Добър вечер, аз съм Йорданка Раданчева, а вие сте в предаването Забравеният Сливен. И веднага почвам с хвалбите. След като съборихме Комбаня, нали, защото ако не бяхме се интересували от нея, можеше да се задържи още някой месец. Сега имаме и първия си успех. Кметът и заместник кметът по културата обещаха, че ще направят обществено достояние регистъра на паметниците на културата в община Сливен. Изпълниха обещанието си. Можете да видите този регистър на сайта на общината sliven.bg в раздел Култура. Не искам да изглеждам като вечно мрънкаща жена, обаче аз все се надявах, когато преди всичките тези събития, за които споменах преди малко, поисках регистъра на паметниците на културата от общината и ми го дадаха, че са ми дали някакъв по-стар вариант. Оказа се, че този, който е публикуван, е същият, т.е. грешка няма, обаче някаква немара според мен има. И това, че улиците, на които са посочени паметниците, са такива, каквито от 20 години няма в нашия град, е не толкова съществено. Примерно булевард Ленин, улица Георги Кирков, Иван Лилов, Лиляна Димитрова, Димитър Полянов. По-старите сливнали могат да се сетят и да се ориентират за мястото на споменатите на тях паметници. По-същественото обаче е друго, че в този списък липсват важни културни топоси за нашия град, като например старата баня, която показахме в миналото предаване на Сливенските минерални бани, също и по-новата баня там, която иначе се е достатъчно стара, и специалисти в Сливен смятат, че тези две сгради са в този регистър. Тях обаче ги няма. Защо тези специалисти не знаят, аз също не знам. Така че, когато искаме да се създаде обществен съвет за културното ни наследство, не го казваме просто така да се намираме на работа. С този списък ще се занимаваме и по-нататък, но тази вечер имаме по-приятна тема. Тук е и гостът, с който ще разговаряме по нея. Кръстю Берберов. Добър вечер, господин Берберов. Сега, аз предлагам веднага да минем на ти. Познаваме се от достатъчно дълго време. Може ли? Да, разбира се. А сега, когато в миналото предаване обявих темата Сливенският тестир, аз не казах на зрителите какво сливенци са разбирали под тази дума. Ти би ли им обяснил? Тестирто е буквално преведено, точно гроздобер. Но беше гроздобер в детските си години, не съм чувал някой да казва, всички казаха тестир. И всички си мислеха, че тази дума е турска, обаче се оказа, че думата не е турска и не се знае каква е етимологията, откъде е произлиза, но тестир, така казваме Сливен, може би, не знам аз някой друго селище, може би в Ямбол да казват тестир, близките на около селища, но не знам докъде да се употребява тестир. Аз понеже се консултирах и с специалисти, да ти кажа, и аз съм срещала думата в друг смисъл, тя има по-широк смисъл, така поне си мисля и така смятат и специалистите. Примерно аз съм срещала тестир, казват, когато върви тази процедура. Не, процедурата, примерно по издаване на майсторско свидетелство, казват, ще вземат тестиря, т.е. калфата след дълъг упорит труд от чирак, калфа станала и дошло време да стане майстор, той обира плодовете на някакъв труд. Според така един специалист, с който разговарях, каза, че този е смисълът, нали, обиране плода на някакъв труд. Тоест смисъл може и за жътва да се употреби, но самия факт, че в Сливен се употребява за гроздобера, говори за това колко важно стопанско значение има за Сливен. Нали така? Сега, има причина, поради която съм поканила точно теб
И защо точно теб? Аз исках да обясня, като те представим в една кратка визитка, нали, кой е Кръстю Берберов, обаче ние направихме тази визитка по простата причина, че ти нямаш снимка в интернет. Ние нямаше с какво да покрием тази визитка. Ето има. Имам снимка. Така, може и такава малко късно идва. Аз всъщност видях два образа, които ми напомняха на теб. Една стара снимка, момче с очила, така ученическа снимка, което ми заприлича на теб. И една друга глава, керамична, от художника Иван Савов, който така ми се стори, че ти може да си първообраза, обаче явно не. И поради тази причина сега ти ще бъдеш първообраз. Аз ще се опитам да обясня защо точно теб съм поканила. И аз да дообясня. Да, а всъщност вземи да минеш на по-съвременни технологии. Качи ги тия снимки в интернет. Има други твои снимки, които са публикувани с твои материали, например на сливенски пощальон на Муамар Кадафи, обаче твоя снимка няма. Така. Тя не е моя снимка на Муамар Кадафи. Просто ти към твой материал си я публикувал явно. Не, питама някой там за Муамар Кадафи. Аз бях на ЖП гарата, но тогава не работех точно, не се занимавах с международна дейност. Добре, ето сега зрителите имат твоето изображение, пък аз казвам защо съм те поканяла. Първо, като баш сливналия куцохорец, така ли? Да. Така, второ, като кръчмарски внук и син на майстор, технолог по виното, така ли? Ако първият винар. Така. Той първият главен технолог винар в Сливенския винпром в 49-та година, когато се основа. Това беше баща ми, който беше агроном. Освен това, като човек, който наскоро публикува в няколко вестника така обширни спомени за тестира. Да. Да, и това е вярно. И не на последно място, като колоритен човек и добър разказвач. Приятна изненада. Така ли? Ама аз като казвам колоритен, веднага ще се обоснова. Аз струва ми се, че ти си сливналията, за когото са измислени най-много вицове. Тук изключвам Йордан Лечков, защото той, както и да го гледаш, не е точно сливналия. Има и серия вицови от Добрин Добрев. Така, аз сега си ще кажа най-приемливия. Да, примерно за една сръбска делегация, която вместо в Сливен отишла в Свиленград и попитали веднага за Кръстю Берберов, обаче там веднага ги опътили, нали, къде е той, в Сливен, защото Кръстю Берберов е много известен човек, нали, и не само в България, и в чужбина. Значи ти си, общо взето тия вицови те представят като вечния общински служител. Международник, да. Каква е рецептата за дълго оцеляване в общината? Рецептата първо имам солидна подготовка да заема тая длъжност, тъй като съм завършил Софийския университет руска филология. Бях учител по руски и съм преподавал български език в Русия, в университета Воронеж, но с това завърших едно висше учебно заведение, което е много популярно вече у нас, е нареченото МГИМО. Московски государствени институт международних отношений, МГИМО-то. Завършили се го, наскоро разбрах, че от 46-та година насам, той 40-та е основан, 660 българи са го завършили. И няколко един от тях. Един от тях е Петър Младенов, Жан Виденов, Андрей Луканов. И има доста друга. Да, има и вече, които са минали от другата страна, отдясно. Няма да ги споменаваме. Дава солидна подготовка в този език. В момента този институт се изучават 60 езика. Тоест аз съм се готвил да бъда международник. Трябваше да бъда на друго място, в Министерството на външните работи, но те се случи, че останах в Сливен. Аз не случайно ти зададах този въпрос как се оцелява в общината, защото преди малко, като говорих за регистъра на паметниците на културата, аз си мислех, това е мое мнение, разбира се, че един чиновник, истински чиновник, той може да не изпълни това, което шефът му нареди, но никога няма да направи нещо, което не му е наредил. Тоест, това ли не е ли то рецепта? Примерно, никога самоинициатива. Защото, пояснявам се, значи този
регистър, нали, на паметниците, старите имена на улиците, кмета няма как да им каже сменете ги, защото той дали знае, че има такъв регистър, пък дали, че имената там са от преди 30-20 години. И никой няма да прояви самоинициатива да го направи. Аз бих я проявил и съм проявявал много пъти самоинициативи и съм се занимавал с дейности, които въобще нямаха допир с това, за което съм учил и което трябваше да върша. Международната дейност, тя е многолика и възникаха много работи такива. Аз работих и по окръжния комитет на партията съм работил и в дружеството Георги Кирков и най-много в общината. 15 години. Ами сега ми се струва, че повече от тогава всички чакат да каже кмета. Ами да, може и тъй да е, но имал различни. Аз съм работил с 8 кмета. Бил съм едновременно и пресаташе. Бил съм и сътрудник на кмета. Писал съм много материали за общината и за кмета и така. Айде не стига. Да. Добре, да не губим време, да се върнем на нашата тема, тъй като нито една сливенска изба не е запазила начина на правене на вино, така както ти го описваш, примерно с идеята да развива винен туризъм. Ние заснехме един материал в битовата къща, където наистина вино нямаше, но има прибрани неща, свързани с виноправенето. Отваряй! Дай. Оп! Тестирят. Тук в къщата на сливенския бит от началото на 19 век са запазени много от атрибутите, свързани с основна за Сливен стопанска дейност. Госпожо Илиева, самия факт, че сливенци наричат гроздобера тестир, говори за това, че целият този процес, в който е вложен целогодишен труд на гроздопроизводство и после всички следващи производства, които стават с гроздето, е важна част от стопанската дейност на Сливен. Така ли е? Да, така е. Сливен е един от големите райони производители на грозде. Значи най-старите сортове за Сливен това е шефката. За другите райони на страната са други сортове, но тук преобладава шефката. Гроздобера е дейност, в която са ангажирани всички от семейството, от децата до най-възрастните мъже, жени. Специално брането на гроздето е повече женска и детска работа. Гроздето се бере в кошници. Ами да покажем направо кошницата. Ето това, да кажем, е една автентична кошница за гроздобер, нали така? Оригинална, автентична. Доста тежка за деца, обаче... Има най-различни големини, калибри, с най-различна вместимост, с най-различна форма. Има кръгли, има по-такива, не точно 4-ъгълни, без ъглиса, но така че има за всички кошници. Всъщност тази форма е по-удобна за носене някак си издължената, нали? Не, носенето то става. Удобното е, че такава има добра ръкохватка направена и от тук жените с кошниците и децата с малките кошнички носят гроздето до края на лозето, където са подредени футии и чебари. Така. Това са тук наредени са футиите, а те не се ли носят от мъжете на гръб тия футии? Значи носенето на футиите и на чебарите, чебър е поне 3-4 пъти с по-голяма вместимост от футиите и това е вече типично мъжка работа. След като гроздето се изсипе в футиите и чебарите, то вече се принася на рамо от мъжете към шарапаната. Да. Ами да видим и шарапаната. Тук имаме шарапани, наричат се кораби, нали? Може би заради формата. Но тук за Сливенския край е точно шарапана или шарпана. Имаме два модела. Един е от цял дървен ствол, който е издълбан и която е много по-ценна и много по-стара, а другата е правена от кацари. Тя е от различни дървени такива дъски,
Като половин буре. Да, прихванати пак с железни обръчи, а най-старата е прихваната с дървени обръчи, ако обърнете внимание. И така гроздето се пълни в шарапаната и традицията изисква това грозде да се стъпче с измити крака. Но това вече става в домовете или на място? В домовете, да. В домовете, Добре. за да може ширата, която тече, да се пренася до буритата и да се изсипва в буретата. Нека да кажем, може би, че тия шарапани са направо запрегнати като На коли. конската каруца, да. Върху някаква... Конска или биволска, биволска, тамска, точно Да. какъвто е бил превоза. Да, и от тук вече на място в подсейванта почва да се... В ведра, пак дървени с обръчи, се пренася в избата, където са подредени буретата на дървени скари, както и тук виждате, че шарапаните са поставени на дървени скари. Така буретата са подредени на дървени скари и през такива дървени фунии, пак с обръчи, се излива виното в буретата. Да. Ако трябва да кажа малко повече за тъпченето на гроздето, аз знам, че само мъже се допускат до тази дейност. Това е Защо типична така? мъжка дейност. Ами просто в традиционното общество има много рязко разделение на мъжка и женска работа. И не може жена да работи мъжка работа и мъж обратно да работи женска работа. Просто има много силна разделителна линия между дейностите за мъже и жени. Също и пиенето на вино, гуляйте. То за мъжка дейност ли минава? Това е мъжка дейност, въпреки че в семейството, в семейството, по време на вечеря, защото тогава в традиционното общество се събира цялото семейство, тогава сядат всички, тогава даже и на децата се разрешава да си пинат от паницата пръстената с вино, за да не проявяват някакво желание такова там, където не трябва. Дето се казва да не станат пияници. Да не станат пияници. Така, в Сливен от край време се правят и бяло, и червено вино, въпреки че примерно в северо-западна България там е характерно повече червеното вино. А тук се е правило от край време и бялото вино, като технологията е първите няколко дни се вади виното без това, което се казва кълта и се налива в буретата. А технологията за червеното вино може да стои от 3 до 40 дена, зависимост вече от градуса, от силата на гроздето и така нататък, с чепките, остатъците от гроздето, това може да стои и чак тогава да се прехвърли. А в северо-западна България има технология, където цялата година това вино си стои така с кълта и чак като се изпие, тогава това нещо се вари вече за ракия. Виното, разбира се, е основна производна на гроздето, но като има повече грозде, остава и за друго. Още по време на гроздобера се прави отбор на гроздето и така с клонките, лозови клонки с гроздовете се закача и така е по-трайно стои, може да се каже почти цяла зима и може да то поизсъхва леко, но все пак има сок вътре в него и може да се консумира през цялата зима. Също така се правят много мармалади и така известната мъстеница, която се нанизват орехови ядки на конци и когато се преварява гроздето, се потопява и се суши много пъти. Се топи и се суши и то се натрупва върху ореховата ядка доста дебел слой от тази гъста мастеница и сетне става нещо много, много приятен и хубав десерт. Това характерен само за Сливен специалитет ли или го има и в други райони? Ами, да кажа, че само за Сливен е характерен, но не е характерен за
цялата българска територия. И мъстеницата, и грозденицата, и други гроздови производни са ценна земнина, но виното е въпрос на чест за всеки домакин. Така, значи, тези неща, които видяхме там, имаше ли ги в твоето детство? Разбира се. Ми са едни от най-ярките спомени, защото са свързани не само с приятни преживявания, най-вече, защото имат силен гастрономически оттенък. Там ставаше да почнем от начало за тестира. Казахме, нямаше в Сливен къща, която да нямат лози. Мярна ми са една снимка на Баира Гаговец над Сливен, от северната страна, който е засаден с борови и на запад също има борови, но тези борови, ако обърнете внимание, всичките са на квадрати. Да, това са старите синори. Че са залесявани. Да. Не, това са седи от старите синори. Там са били малки. Всичките склонови са били лозя. Залесявал се само Барумбайра. Там не е имало лозя на Бармука. Той е бил гол, бил е изсечен, после се залесява, защото гората Мала, в която повече цигани живеят на юг Комулка, там с водата, която се е изпускала от Бармука, е правила бяла и всичките борови там са залесени. Имаше и бадеми, но те изчезнаха. Града, погледнат така от високо от място, погледнати баирите, всички баири са на квадратчета. Това са бившите лозя, синорите на старите лозя. Да. И как всъщност започваше гроздобера? С биенето на барабана ли започваше? Гроздобера се обявява едновременно за целия град, цялото селище, може би цялата околия. Не знам дали засягало околата, но така се предполага. Имаше във всеки околически град имаше агрономство и преценяваха дали гроздото вече е озряло, става за бране. Трябваше да има необходимия градус, да бъде изпечено и да няма дъждове. И с барабан съобщаваха там глашата, минава по всички мегдани, съобщава, не е коя седата, започва гроздобера. И гроздобера към Сливен плъпваха един ден преди това или два, плъпваха от околните села, особено от Балкана, тъй наречените шарпани. Шарпаните изключително бяха с волови или с биволи. Защо? Защото първо гроздото там, което е около 500-600 кг се събира в една шарпана, то е достатъчно тежко. Няма път в лозята. И са баири. Конете не могат да издържат. Те са плашат коне. Няма такава тяга, каквато има вола. И не е необходимо и да се бърза. Шарпаната са пълни с грозди на самото място на лозото. Закачена сте за целия гроздобер е сложена там, докато трябва да се закисне, защото тя е дървена да не изтече гроздовия сок по пътя. И са пълни с бирачите са много, с кошници, които показаха, по-малки или по-големи. Минават между тях, между родовете, минават мъжете с тъй наречените футии. Да, които видяхме там. Тук има една футия има тук. Да покажем на камерата, не знам дали ще се види. Да, държите двама души, но както забелязвате от начало, ти помисли, че по този начин носят двамата души, носят футията. Не. Те са и дигнали, за да се претегли. В средата има кантар. И теглят. Значи това не е било наше лози, а е било на дядо Къню. Ето го тук. Дядо Къню е в средата от Чинтуло или Касъмово. Той е в средата с калпачето. А това са всичкото от неговата рода и други някои граждани са дошли тук. Започва ли се още веднъж, да покажем. Тук се забелязват в лявата страна на снимката се виждат 4 цигани свират, цигански музики, отиват, обикалят там, даем са по някой лев, даем са грози, почерпят ги с ракия. Специално за гроздото, за брането на гроздо, преди да тръгват от среднощ тръгват колите, защото те се движат много бавно. Да. И пристигат на разсъмване, палят огън
позгряват се малко да се развидели, защото той трябва да се свети слънцето, да се види от черното гроздо, няма да се види в тъмното. И пият черно вино с черна пастърма, припичат пастърма и може и някой грозче да заминат. Това е черно вино, черно грозди, черна пастърма. Добре, я да те питам аз, кой по принцип е месецът на гроздобера, нали? Е октомври, този месец, в който сме сега. Питам, защото имам чувството, че все по-рано и все по-рано се берат лозята. Има си разни видови сортови, които са за винопроизводство специално са направени, с цели масиви големи. Това са вече новите технологии. Има и технология за бране с машини на грозде, в които с ток. Те специално трябва да бъдат подразени лозите. Но по принцип тогава се береше кога? Октомври месец. Сега, винаги започват на 15 септември учебната година. И седмица или две след това имаше една седмица ваканция всички ученици за гроздобера. Всички деца излизаха в ваканция, за да помагат на своите родители. То се иска много работна ръка да събере гроздото за 1-2 дена. Каза, че дядо ти е правил 15 тона вино. От да, колко всички... Той имаше 4 или 5 лозя имал. Дядо ми, лозата бяха се по 2 до 2-3 декара. Имаше и по-малки, по 1 декар. Разбира се, неговите са били по-големи, но той купуваше грозде. Ето тук се вижда, че това лозото не е наше. От дядо Къне от Чантулово. И ангажирал е той, може би, 10, 15 или 20 шерпани, за да плъзнат, често да ръчни места са. Да. Има в Дивичково, има Рамануша, има на много места. Колко време продължава цялата работа? Около 2 или максимум 3 дена. За Сливен специално. Гроздото са шерпаните, аз си спомням, като се наредат, 10 шерпани някой път пристигат и веднага, щом се изпразни, тръгва пак за лозята. Те знаят къде, всичкото той трябва да бъде, нали, трябва да са дядо ми и войчо ми Стефан, те ръководиха. Къде да са отили, какво да са, нали? А за отбелязване, че бяха измислени тогава и всичките кръчмари ползваха това, виното с гроздовия сок, който се наливаше в бъчвите, дядо, нали, долу той стои в бъчвата и командва тайма от коя шерпана, къде, какво грозде да се нали. Виното се пренасяше с едни чиники, около 20 литра събираха, 15 литра или 20, чиники от маслини, които пристигаха от Турция, от Гърция и на текията напречно една дръжка имаше. Защото с бакър е тежък и дръжката му тя се отмята. Не може трудно се носи и трудно се сипа. С тиникията по-леко става, а пластмасите не бяха измислени тогава. Обаче обърна ли внимание, и аз не случайно попитах етнолога Димка Илиева, че на жени е забранено дори да припарват, не камо ли да тъпчат гроздето. Новите ни винари обаче май не спазват тая традиция. Може би затова нямаме кой знае какво. Това е измислени ритуали с млади моми. Да, ти ми каза, че си виждал и млади девойки по прашки да тъпчат грозде. Не съм виждал. Не, особено тогава прашката също не беше за сега. И точно това, че не спазват традицията сега и може би затова така не сме успешни на световния пазар. То не е удобно. И първо, за да се качи на шапаната, под дънки не може да се качи. Трябва да се запретни полити и там ще се видят гащите. Питам за тогава, не само тази причината, доколкото знам, по принцип жената не се смята за така достойна да се занимава с това свещенодействие, нали? Да, за отбелязване също, че нали, бялото вино се налива направо в бъчвито, имаше определени сортове. Червеното вино се оставя да стои няколко дена, не мога да кажа колко сега, да стои в джибрите. Имаше огромни кадуси, които събираха по 2-3 тона вино, т.е. чепки и грозде събираха. Една фуния имаше срещу двата кадуса, не фуния, ами един улей, който изсипа там джибрите и с едно такова гребло, като тълообразно, ги избутваха надолу
и отдолу изливаха гроздовия сок, който е простоял малко да получи цвят и да получи повече танин, да стане червено вино. Така, традицията, казваш ти, повелява триединството черно грозде, черно вино, черна пастърма. Това е за поетично. Няма да можем да я спазим тая традиция. Ние тук работим с подръчни материали, обаче аз тук сега искам да ти предложа това вече не е шара, а младо вино. Ако може да кусаш една глътка и да ми кажеш като крачмарско чедо, това вино, младо вино, дали ще се развие в добра посока? Можеш ли да преценяваш? Един Господ знае, защото не се знае от какъв сорт е и как е правен и в какви съдови стои. Добре мирише. Това вино какво е според тебе? Червено, бяло, черно? То сега прилича на розетата. Явно, че е смес. Не е стелно. А кога по принцип почва да се пие виното, след като се е направило? След колко време? Има ли така забрани? Може да се пие младо вино, което още не е прикипяло. И по сливенски му казват турфанда. Турфанда, то е мътно още. И вече който няма старо запазено вино, но новото вино още ври, може да стане. После боли глава много от виното, от турфандата. И някой няма търпение и почва да пият и турфанда. Виното трябва да спре да кипи. И тогава трябва да му падне, деца каза, долу батака. Да. Но имаше, това го описам в тези разкази, които съм публикувал. За да стане виното като хората, иска се много голяма подготовка предварително по отношение на чистотата на съдовите. Всички бъчви, за 15 тона тара да се извади от избата, тези стръмни стъпала, те бяха едни големи, че бяха големи, направени специално с дървени камъни и с дървена ръп има на стъпалото. Слагаха се едни гради такива от двете страни и се изтласкваха нагоре, празни, разбира се, от дядо ми, от баща ми, и почваха да ги мият още от лятото. Почват да мият, като целта е да падне вътре наслоената видена киселина, която като се оттаи, тя кристализира, става едни такива черни, блестящи кристалчета и като се клати много, излезе през малката дупка и успява да излезе и да се изхвърли с водата. Там, които са по-старите бъчви, се изпращаха на бъчварен, който да ги разгуби, да ги рендоса и да ги върне. И най-накрая почистените бъчви, вече с вода трябва да се закиснат, като се види, че нищо не тече, се опушваха с сяра, тикюр. Тоест никакви микроби там не трябва да останат, стари ферменти, да се налее виното и винаги виното, докато ври, може да в бъчвата, тогава то кипи, пуска се, може да се изсаба в бъчвата, после се долива, да спре да кипи, като се затапи, вече не трябва да има достъп до въздуха. Защото всеки един достъп до въздуха води до повторна ферментация и до раздваяние на виното. И още нещо, почти всички кръчмари, които бяха наоколо, избити бяха цементирани. И имаше по един резервоар, който събираше, може би, половин-един кубик течност, малък, също цементиран. В случай на авария, пукне се някой обръч, виното изтече и отива там, и за да не стане зян, се прави на ракия. Да. Взима се оттам и се прави на ракия. Ами, нека да не забравяме, че сме на живо и някой зрител може да иска да ни се обади. Междувременно и този път имаме малък подарък за зрителите. Ето тук е един рекламен албум на община Сливен. Ще го получи този, който отговори на някакъв въпрос. Обаче въпрос аз предоставям на теб да измислиш. Можеш ли да се сетиш за някакъв въпрос, който да зададем? И ако някой се обади до края на предаването, ще получи този албум. Ама, докато мислиш, да пустим рекламите, може би. Добре.
Искате да зарадвате близък или приятел? Търсите уникален и красив подарък? Заповядайте в галерия 7. Тук ще изберете дар, който ще ви достави радост и удоволствие. Ще накара получателят му да се почувства специален. Изпитайте красотата на изкуството да подаряваш. Автобул Транс Сливен. Над 600 автомобила на склад. Двигатели, скоростни кутии, ходова част, гуми, джанти. Доставка на авточасти по поръчка. За редовни клиенти и поръчки на едро. Вземете отстъпка в цената, но не и в качеството. За контакти Сливен, пътя за Бяла, втори предачен цех. Телефон 0885 344 714. Споделяте щастливи мигове с любимите хора с чаша вино в ръка. Винарска изба Марвин предлага на ценителите изискани вина от долината на тракийските царе. Уникалният им вкус и божествен аромат ще ви запленят. Изпитайте истинско удоволствие с вината от бутикова изба Марвин. Марвин в името на любовта. Така, докато гледахме рекламите, господин Берберов измисли въпроса за нашите зрители. Има и правото да го зададе, нали така? Аз публикувах един сливенски специфичен термин в той, което писах за тестира. И въпросът ми е с какво, кой уред в винопроизводството сливнали са наричали люлянка. Така, телефонът, на който можете да се обадите е 580-222 с код за Сливен, разбира се. Какво значи люлянка? Какво значи люлянка? То като звучи като женско име. Термин от винопроизводството. Да, сливенското. Така, от сливенското, тук от сливенския тертип. Да. Добре. Сега, видеоматериалите ни днес обаче са малко сухи, в смисъл, че малко вино се лее в тях, макар че говорим за виното. И затова сега аз искам да покажем на теб и на нашите зрители, разбира се, едни много сочни фрески на снимка обаче. Дължим снимките на едни винари, известни в Сливен, Росен Фузов и синът му Минчо Фузов. Да. А тя е фамилията им такава, нали? Какви да са други, освен винари. Нека да видим тези снимки. Значи, това са само снимки без текст, така че можем да се говорим. Да. Ето, ти веднага позна. Аз щях да те питам, ти виждал ли си тези фрески? Да, къде се намират? Алпийския дом. Ти си като привилегирован международник си ги виждал, защото аз, примерно, съм ходила в Алпийския дом много пъти, докато беше собственост на Туристическия съюз. Там са правени семинари, конференции, обаче не съм ги виждала. И много малко хора са ги виждали. Защо? Защото те са направени в едни тунели. Те два тунела имаше. Много интересно. Това е казанката нашия. Двата тунела са преди години. Те са били на ВИК-то и са били пълни с пясък. И там е минавала горе водата от Кушбонари, от Равна река. Водата се филтрира в тези пълни с пясък тунели. И после ги използваха, направяха нещо като зала. Аз бих казала, че те, освен че са по нашата тема, имат и много художествени достоинства. Аз поне така смятам и надявам се, струва ми се, че не само аз. Обаче, какво смяташ, че ще се случи с тия фрески, след като сега може собственика да реши да ги замажи, както това се случи с едни други фрески на Евгений Вълев? Сещаш ли се в тия сгради, които ние наричаме Дебоя? Да, те са всъщност едни търговски мази. То Дебоя, истинския Дебой, някъде там в съседство е бил и е съборен 70-те години, нали? Но тия фрески бяха също толкова хубави и сега ги няма. Защо? Залата, официалната защото зала, за гости. Там наематели или не знам какви са тия хора, решили, че предпочитат да си сложат на един слой отгоре, може да искат да се закачат портрета, примерно. Нали така? Аз не знам за какво се използва залата. Сега тази сграда е много разнебитена, превърната там в склад, в букучарник, общо взето.
тези стенописи са изгубени. Аз се притеснявам, че същото може да се случи и с тези врезки, които наистина са много красиви и са много характерни за Сливен. Между другото, Евгений Вълев е носител на голямата награда на общината Добри Чинтов. През 1994 година мисля, че я получи. И предполагам, че когато са му я давали, са имали пред очи и тези много сливенски фрески, които той е направил и които сега ги няма. И какво става, значи сега? Ние една вечер ги честваме тия хора, нали? И после казваме, ама айде сега ти, какво се направил? Направил много важно. Сега какво ние имаме да го пазим? Други го казват. Кой го казва? Значи ние не успяваме да ги запазим тези неща. Така ли е? Така излиза. Да, така излиза. Той самия художник също е обиден, разбира се. Кон Бани не можем да опазим. Може би ще дойде Евгений Вълев в някое предаване да каже, нали, как се чувства, след като труда му е загубен. Аз не знам дали има други град в България, който да има цяла сграда запазена от 500-600 години. Това беше Комбани. Така беше. Между другото, като казваме Дебоя, аз пак се връщам на това, че то всъщност истинският Дебой е бил в съседство. Една сграда от Второто българско царство, доколкото съм чувала, с много дебели стени. Тя е била в района на полицията. Сещаш ли се? Там беше полицията на времето и е била съборена 70-те години. Преди това беше щаба на армията. Възможно е. После полиция. То е било, идва сливенския говор малко тъй си такова, то е било депо. И после го кръстили депо и станало Дебоя. Така, възможно е. Но аз споменах тук покрай тия снимки фамилията Фузови. Нека да покажем на теб и на зрителите, разбира се, каква техника е навлязла в винарството. Излиза, че самия процес на виноправене вече е малко различен. В този материал, който сме заснели, нашия екскурзовод е Минчо Афузов. Господин Афузов, аз си мислех, че процесът на правене на вино е един и същ, само технологията се е модернизирала. Вие твърдите, че не е точно така. Ако аз съм един любител и искам да преработя 1 тон грозде, какво вие ми предлагате? Ако искате да преработите 1 тон грозде и да направите хубаво вино от това грозде, първо трябва да се подберете добре гроздето. Второ, трябва да спазите доста неща, които са свързани с хигиената, които са свързани с технологията, с микробиологията на виното, които са вече известни на хората, за разлика от това, което им е било известно преди, да кажем, 100 години. Добре, идва гроздето от лозето и го слагаме къде? Едно време в шарапана са го слагали? Едно време са го слагали в шарапана, тъпкали са го с краката и от самата шарапана е изтичал някакъв сок, който е бил ферментиран след това. Били са известни технологии на концентрация на гроздовия сок, за да се получават по-силни вина. Вината като цяло са били по-сладки. Изобщо процеса на ферментация е целял да съхрани труда на хората под някаква форма за по-дълго време. И виното е било повече технически продукт, отколкото нещо, което трябва да носи голямо удоволствие на масата или трябва да придружава храната. Те са го имали за удоволствие, да ви кажа. При него удоволствието идва така или иначе, нали? Независимо от вкусовите качества толкова много. Но сега нещата са по-различни. Сега съвременните технологии изискват първо гроздето да са оронка винаги. И значи това се прави ето тук с тази машина. Да, при хоби линията от машини, това е една машина, която ронка, чепките се изхвърлят на една страна и от машината нататък продължава с маркуч сока да отива там, където ще ферментира. Дали това ще бъде каца, бъчва или някакъв такъв нераждаем съд, вече това е в зависимост от възможностите и техниката, която има в избичката. Аз с моите ограничени познания, тук ще ви прекъсна да ви питам, значи, уронва се гроздето от чепките. Аз знам, че хубавото червено таниново вино по принцип престоява малко и с тия чепки, както се казва, или не е така вече? Не, никога не е било така. Чепките винаги са носили лоши качества на виното. Червеното вино ферментира с джибрите, не с чепките. Вярно е, има технологии, които изискват ферментация частично с чепки, но това са необичайни неща за нашите географски ширини и за нашите сортове. Технологиите се разделят на две – на бяло вино и на червено вино.
От тук нататък, ако правим бяло, трябва да пресоваме сладките джибри и да отседим сока и да оставим да ферментира само сок, ако правим бяло. А ако правим червено, трябва джибрите заедно с сока да влязат да ферментират някъде, да се настойват около седмица. Значи те след като са уронени, в някаква преса се пресова. Тук какви пресеви имате? Имаме обикновени преси, които те се произвеждат от един сливенски производител, но така обикновени са сравнително на добра цена и достатъчно здрави. Ако правите до 1 тон грозди, да кажем до 2, ако преработвате, такава преса би била напълно достатъчна. Съществуват, разбира се, тази италианска преса, тя работи с балон, много интересна е като технология, не изисква никакво усилие, защото използва налягането в мрежата, налягането в водната мрежа в града. Тук има един балон, това нещо се пълни с каша, балона се раздува под силата на водата и всичко се отсежда и събира някъде. Тази е за малко по-големи производители. Примерно, ако имате до 5-6 тона грозди, можете нормално да се справите с такава преса. Обаче то излиза отдолу сока и къде се събира, като излиза през тия дупки? Значи, като излиза през тия дупки, ето тук, това не го виждате, тук има една дупка, той се събира, от тук нататък вече се подхваща с помпа или с нещо друго. Той маркуч направо в бурето отива. Този маркуч служи да захраним този балон вътре с вода. А от тук виното или сока, това, което цедим, влиза в някаква кофа или в някакво корито и оттам нататък вече с помпа се отвежда където му е мястото. Направо в буре ли трябва да се постави? Традиционната сливенска технология за ферментация на бяло вино изисква сока да се ферментира в бъчва. Това се прави в Сливен. Нормалният процес изисква някои други неща да се случат преди това, но в Сливен така се прави. Сока се вкарва в бъчвата, когато започне да ферментира, обикновено кълта успява да изкипи, излиза отгоре и в крайна сметка постоянно се долива, в крайна сметка вътре остава някакво вино. А червеното? При червеното обикновено се ползват големи открити съдове. Каца. Или каца, или нещо подобно на каца. Аз в момента тук точно такъв. Ние общо взето имаме представа какво е кацата. Ползват са големи открити съдове, където има възможност шапката, джибрата да се разбърква постоянно, да се осигури екстракция на цвят, на беззахарен екстракт, на дъбилни вещества, на танини. Всичко това изисква много бъркане, изисква малко достъп на кислород. След като приключи ферментацията или голяма част от нея приключи в този голям съд и вече са извлечени тези вещества от червеното грозди, тогава се отсежда, сока се прибира в някакви съдове, които биват бъчви, които могат да бъдат и такива неръждаеми съдове. Там в тези съдове се довършва ферментацията, откалява се и след това се пие. Колко дни според вас трябва да престои червеното вино в джибрите? Това е много такъв въпрос, който няма еднозначен отговор, но средното нещо е между 6 и 8 дни. Не бива да е повече. В зависимост от това как върви ферментацията. Ако върви по-бавно и ако не е много изферментирало на 8-я ден, окей, може да се задържи и 9-ти, примерно, но до там. Аз така пак казвам, с моите ограничени познания съм чувала, че хубавото вино трябва да престоява в дървени, дъбови, бъчви. Тук обаче имате и пластмасови. Как им се отразява на виното това буре пластмасово? Значи дървените съдове, дървените бъчви имат няколко цели. Първото е да се извлекат вещества от дървесината, които вещества стабилизират виното до някъде, отделно му придават определени характеристики, аромати. Втората причина, поради която се държи в такива съдове, е микрообмена на кислород, който се получава между дъгите на дървесината и самото вино. Това е микрообмен, който предизвиква стареене на виното. По този начин се отделят някои видови натурални киселини
виното омеква, става по-приятно за пиене, когато отлежава. Но с времето се оказва, че тия съдове са много трудни за поддръжка. Освен това, абсолютен мит е, че една бъчва колкото по-стара, по-хубава. Това изобщо не е вярно. Живота на една бъчва е 6-7 до 10 зареждания. Оттам нататък не става за нищо друго, освен за саксие. Колкото и да я поддържаме чиста, тя вече няма какво да даде на виното. Освен това, много трудно се манипулира и затова хората в крайна сметка са прибегнали до пластмасови съдове, които са много удобни за измиване. Вътре винаги може да се бръкне, те никога не се повреждат. Ефекта на дъбовата дървесина се постига с влагане на различни видове и по различен начин обработена дъбова дървесина. Има силно изпечени, средно припечени, летви, прахообразни дървесини, десетки видове, което прави тези съдове много удобни за работа. А тези много традиционни. Всеки си има предимството. Традиционни и трудни. Да, така е. Много трудно се поддържа една дъбова бъчва. Ако забелязвате, тук отворите са много малки, много трудно може да се измие, а пък хигиената е от основно значение за получаването на добър продукт. Добро място за съхранение, още добро нещо са тези съдове. При тях има възможност да се прави потапяща, шапката може да се потапя, тук могат да се измиват много добре самите съдове, има възможност да се поддържа съда винаги пълен с плаващ капак, който винаги е върху нивото на течността, така че когато се източва някакво вино, за разлика от бъчвата, тук можем да смалим обема на съда и така той ще бъде винаги пълен, виното няма да се поврежда. Всъщност вие ги предлагате и за домашното производство? Тези са определено за домашно производство. Нали? Нищо под този размер не е промишлено. Друго място за съхранение, хубаво място за съхранение са стъклени съдове, каквито има навсякъде вече почти. Всъщност тези стъклени съдове с тия кошници ми се струват по-така традиционни, като че ли преди много години също са се използвали такива. Значи Сливен е традиционен текстилен и стъкларски район. Също на времето е бил и керамикопроизводителен район. Работило се с много химикали от много години в този район и тия химикали на времето са търгували и са пренасяли в такива стъклени дамаджани, затова почти във всяка сливенска изба домашна има поне по няколко такива дамаджани. И са много подходящи за тази работа. Но тези дамаджани не идват от винопроизводството. Трябва да знаете, че те са наследени от други промишлености, но са традиционни за нашия район. Ако се върнем във времето, има и други подходящи за вино съдове. Керамиката е много подходящ съд за вино. Имайте предвид, че дървото е започнало да се използва като съд за съхранение на вина някъде след новата ера. Преди това е нямало бъчи, всичко се е събирало в керамика. Всъщност, да, древногръцкото вино, нали, идва в питоси, т.е. в амфори по-скоро. В питоси е било, не е било в амфори. Който има повече, сигурно в питос го Значи най-древните съоръжения за производство на вино са били изключително керамични. Има такива открити в Армения, които са направени цели керамични естакади, където в горната част се е мачкало гроздето, то е течало надолу, влизало е точно в питоси, същите като житните, които са били заровени в земята. Такива съоръжения има открити в Бяла Варненско. Древна винарна. Да, около 400 години преди Христа, може би една от най-древните в Европа. Керамиката е имала много голямо значение за винопроизводството, но в последствие,
когато се открива дестилацията и когато се откриват начините за концентрация на алкохол, се оказва, че дървото също може да съхранява много дълго време, особено по-високо алкохолни напитки, и оттам е преминало вече и през сухите по-ниско алкохолни вина. Това е един уред за разбъркване на червено вино по време на ферментацията. Тук отдолу имаме една голяма цетка, която ни позволява на зърната и семките да влизат в този обем. По този начин се разбърква и когато решим да отцеждаме, това нещо се потапя вътре в шапката. Тук с един маркуч, който влиза в тази част, тук където е само чисто вино. С помощта на помпата можем да го източваме, можем да преточваме, да обливаме самата шапка. Разбира се, за целта ни трябва и помпа. И това са вече съвременни изобретения. Имате ли други такива, които не са били известни в миналото, да кажем? Ами, в миналото изследването и проследяването на процеса на ферментация не са били много популярни. Сега ние имаме възможност да проследяваме докъде е стигнала ферментацията, колко време можем да си предвидим горе-долу, не трябва още докато приключи. Можем да гледаме микробиологията на вината, може да гледаме техния химичен състав, можем да го коригираме, което да ни позволява в крайна сметка да изкараме продукт, който е много по-приятен за консумация, отколкото ако го оставим да стане просто каквото би станало. Едно време хората на усета си така са разчитали вероятно повече. Имали са... Но той усета, да, те са ползвали много техники, които ние сега не ползваме. Например, ние сега бистрим с бентонит, бистрим с разни такива специални препарати, които са на еди каква си белтъчна основа. Хората тогава са ползвали гипс, примерно. Бяла пръст съм чувала. Ами бяла пръст или гипс са ползвали за бистрене на белите вина. Също така са използвали ячен белтък. Използвали са за дезинфекция са използвали някои билки. Например, бусилека е много, много мощно средство, антисептично. Разбира се, виното ще мирише на бусилек след това. Обаче трудно ще се разваля, нали? Сега, ако мириш на бусилек в наши дни, ще бъде дефект, но едно време са успяли да го запазват по този начин. Така че има много разлики между това, което се е правило едно време и това, което се прави сега. Възможности тогава са били други, сега са различни, но в крайна сметка остава удоволствието от работата, от удовлетворението от преработката, от продукта, който получаваш, от консумацията, разбира се. Както видяхте, доста нова техника е навлязла в гроздопреработката, включително и за производството на домашна ракия, но ние сега с ракията няма да се занимаваме, понеже тя търпи доста фалшификации. Обаче, ако обърна внимание за червеното вино, че чепките се изключват по принцип, а и престоят в джибрите ми се струва доста съкратен, поне в сравнение с това, което говореше етноложката. Дядо ти как го правеше червеното вино? Аз точно тогава не съм се интересувал и никой не допускаше да влизат някакви деца и да питате това в избата. Като се налиеше виното, започва въглероден двуокис се появи в избите. Да. И нямаше, ставаше опасно долу за... Добре, нека да видим кой е зрителя, който иска да ни се обади. Веска Шерко. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли. Да, чуваме ви. Ало, Да, чувате ли ме? чуваме ви, да. Вие чувате ли ни? Да. Искам да разкажа нещо, което Кръстя Белберов не го каза. Ние сме с него комшии, казвам се Възкреси Киров. Да, познавам ви. Живее, там съм израснал, където е детската ясла. Точно срещу нашата врата на среща имаше, тя се съществува, задънена улица, по-добре лампона.
на Митко Краставец на баща му. Целият площад, когато събереше грозди, беше пълен с шарпани и ние като лапета май-добри нахващаше да тъпчем. Кацата ни бяха мръсни от праха, който ни съществуваше тогава, нямаше асфалти, шосета бяха, улиците бяха такива. След като натъпчем хубаво шарпаната, май-добри начерпаше с шара, не е сок. Сок е друго нещо, шара се казва... Шарата е леко прекипяло вино, нали? Измерването на захарността на шарата ставаше с яйца, с пресни яйца. Старите хора знаеха докъде яйцето като плува е достатъчно сладко. Ако не е достатъчно сладко, се вареше шара и се слагаше вътре в шарата да се засили захарността. Вместо захар се слага преварена шара. Захар нямаше, беше кърта захарата в тези години. Произвеждала се основно шефка, марут и кераса. Гроздито, това виното се подправяше с дивачка, с тежа на дивачката, се ползваше, изсушаваше се и се слагаше в турбички. Когато вреше самата шара, се слага се в тази турбичка и придобиваше много приятен звук, това вкус. Колкото на дюлянката, която е придобила името дилянка, това е медна тръба, която се слага във вода и алкохолните пари при варенето на ракията се образува кондензация и излиза самата ракия. Сега въпросът беше люлянка, вие казахте дюлянка. Люлянка е. Люлянка. Аз чух дюлянка. Люлянка. Знам, че е дилянка, в момента така се казва. Не е дилянка. Казва не е дилянка, господин Берберов, а люлянка, но говорите за същото явно. Бурята, които са направени от тъп, имаше много бурета, които имаха и цярала дъска. А цяралата дъска даваше много лош вкус на виното. Да. Има много тънкости, да, едва ли ще можем да ги кажем същите, но да питам господин Берберов, приема ли този отговор? Люлянка е, не е дилянка. Дилянка е съвсем друго. Говори по-високо, за да те чува господин Киров. Люлянка. Чувате ли, господин Киров? Люлянка. Люлянка казва... Люлянка, аз знам тръбата, която кондензира изпарението. Точно тъй, люлянка се казва. Точно така, господин Берберов прие вашия отговор за верен, така че ако желаете, елате в офиса на телевизията да си получите този албум, който тук имаме. Имам една молба. Да. Да му дадете на него наградата, а пък аз ще я получа лично от него, поне съм много заангажиран с други неща. Добре. Добре, благодаря ви за това включване, господин Киров. Така, ние понеже вървим към края на предаването, само да питам обаче за червеното вино, макар и с по-голяма слава, аз си мисля, нали, като не специалист, разбира се, че то се прави по-лесно от бялото. Така поне съм чувала, че един неопитен винар по-лесно може да направи добро червено вино, отколкото добро бяло. Така ли е според теб? Аз не мога да дам някакъв точен отговор и не вярвам да има. Не, то са, например, блатец се правят само бели вина. Изключително бели вина. Други места правят сливен, предпочитат червеното. Шефката е червено, но той е на границата на розето, на което сега наричаме розе, шефката. Колко са стояли джибрите, не мога да кажа, но от джибрите в тези големи кадоси, оттам дядо източваше, трябва да влезе повече танин в виното и тогава то става червено. Танина влиза от шлюпката на гроздето или от чепката? От чепките най-вече. Да, а ето, че съвременният специалист изключва изобщо от чепките. Аз за това се очудих. Изключва чепките, но чепките те си хората по селата ги оставят. Той съвременният специалист. Аз също, като правя ракия, защото няма възможност за вино, като правя ракия, чепките ги свърляме още при смилането на гроздото, чепките се махат да не врат.
защото те намалят аромата на гроздото, от който се прави ракията. Но ето, че освен техниката и технологията, като че ли се е променила с времето. Да. За ракиите сега, ракиите в къщи естествено с чепките. Те не може от 15 тона вино да направиш и чепките да вземеш да ги отделиш. Невъзможно. Но сега, ако имаш 100 кг или 50 кг, можеш да ги... И сега също, сега с пресоване отделят чепките в винпрома с преса, но айде да не се спускаме на сегашните модерни. Добре, понеже сме към края на предаването, имаш ли други интересни случки, свързани с винопроизводството и с гроздобера? Да не останат неразказани. Неразказани. Искам да кажа, че в Сливен на времето се произвежда сливенско много десертно грозди. Тук има илюстрация, една снимка от 1942 година. Това е някакъв склад. Тук баща ми отзад го написал, показва експорт на грозди за Германия. Той става по време на войната от частни фирми. И вижте как щайгите добре подредени, покрити с рекламни такива листи отгоре са загърнати. И значи имало голям експорт. Сега не знам, не си спомням и аз не съм чула някой да изнася грозде. Да, грозде никой не изнася. Не остана време обаче да си говорим за това, което е било голямата радост за децата по време на гроздобера. Ширата, мъстениците. Искам само да коригирам етноложката от музея. От грозди не се прави мармалад, правят се питмези. Правят се питмеза или ръча му викат, не му казвам питмез. Вари се шерата, сгъстява се, слагат се кури, слагат се орехи, мъстениците нанизват се, с шерата се прибавя и гръс, нанизват се и се много пъти се потопяват и долу имаше ни чинийки, които капеше там изтинала шера, вече една капва и стават мъстеници, които траят цяла зима. И правяха още специфичния за Сливен бял питмез, някакви корени, откъде ги донасяха, купуваха ги баба ми, откъде ги взимаше, не знам, казаха му чувент. И тези корени се слагаха в питмеза и започва той черния сироп, който ври и се сгъстява, балончетата, които оставаха вътре, те става по-гъсто и по-гъсто и накрая ставаш съвсем гъсто. Лъжичката, като се насипи питмеза в една чаша или се загребе, той не се разтваря и във вода и лъжичката може да стои изправена. Много гъст. Балончетата вътре замръзваха. И този бял питмез беше като един такъв деликатес. Черпеха се гости с вода обязателно, защото е много сладък. Да. Ами, виното е толкова голяма тема, че няма как да я изчерпим. Ще приключваме. Да, може би друг път ще имаме случай да говорим и за виното, и за други сливенски техники. Показах, това е за колектива. Моята визитна картичка. Обаче това е нещо сега с много специален етикет. Да, всеки може да се направи етикет, да се конструи, особено аз нямам компютър, но съм намерил начин и отзад има нещо написано. Да вземем да го прочетем тогава. Какво е това? Може ли да го прочетем за зрителите? Може, да. Това е ракия Берберов, произведена по стари рецепти на сливенските винари. Тази финна напитка ще ви достави истинска наслада и ще повиши вашия тонус, ще ви направи щастливи поне до сутрешния махмурлук, който може лесно да се преодолее с една малка доза от това питие. На здраве! Така, добре. Това беше да приключваме. Следващия път предаването ще е предпразнично, пред Димитровденско. Вероятно ще говорим за първите зимни празници, Петков ден и големия Димитров ден. Гледайте ни!